Моя гостенка Елена Попотрова, вице-президентка на Атлантическия клуб и бивша посланничка на България в Съединените щати. Днес Европа в лицето на Емануел Макрон, след Байден, Великобритания, Риши Сунак и канцлерът на Германия Шолц е в Тел-Авив. Какъв е вашия извод за това, което става? Мнозина предпочитат да говорят, както президента Путин, че Америка се била провалила в Близкия изток. А да напомним, че преди това и лидерите на Европейския съюз бяха там, едни от първите, които отидоха на място. Ами, знаете ли, това е нова динамика, бих казала. И тя е добра динамика от гледна точка на ролята на Европа и на Европейския съюз. Като че ли тази координираност, която видяхме по отношение на Русия за войната и срещу Украина, това много плътно взаимодействие между Европа и Съединените щати, това се повтаря и в Близкия изток. И това за мен е една гаранция, че това взаимоотношение, трансатлантическо, да го наречем, между двата бряга на Атлантика, то ще продължи и то в много критични вече фази, защото не бива да се лъжим, още изпитания предстоят. Защото ако има прословутата сухопътна акция на Цахал в Газа, това може да предизвика най-големия страх на Европа и на Съединените щати, влизането на Иран във войната, Хизбула и така нататък. Това е вярно. Това ли ще бъде изпитанието, за което вие говорите? Защото вижте, Европа не говори съвсем на един глас. Европа не говори на един глас, но очевидно Европа е еднакво заинтересована да се намери решение в Близкия изток, защото щетите ще бъдат за всички, независимо дали имаме хармония или дисонанс с гласовете, щетите ще бъдат общи. И това се разбира много ясно. Да, разбира се, всеки влиза там със собствена характеристика, със собствен натюрел, така да кажем, но целта е една и съща, да се овладее картината по някакъв начин. Само че да ви кажа, аз трудно бих очертала оптимистичен вариант, защото веднъж въпроса за примирието като че ли вече е надминат от събитията. Това е шеста интифада, предизвикана от Хамас. Примирие вече не удовлетворява Израел. Хамас категорично отказва да ревизира идеологията си по отношение на Израел. А тя е записана още в устава им от 1988 година, където е записано черно на бяло, че основната цел на Хамас е унищожаването на Израел. И това е големият проблем. Израел се защищава, а Хамас върви напред, за да унищожава. И има нещо, само едно речение да добавя, защото то ще ни поведе нататък в разговора. Така че веднъж стои въпроса какво се случва между Израел и Газа, западния бряг. Втори въпрос, тъй наречения палестински въпрос, или по-скоро съдбата на палестинците, за това можем също да поговорим. И трети едновременно и еднакво важен въпрос е съседните държави. Нищо там не би могло да се постигне като траен резултат, гарантиран в бъдещето, ако не бъдат по някакъв начин кооптирани, ангажирани съседните държави. А в момента това изглежда много трудно, да не кажем нереалистично. Проблемите в дисонанса, както казахте, в Европа е много малък проблем. Ако погледнем какво става, има един... Мнозина казва, че мирни преговори трябва да има от следващото поколение политици. Защото, вижте, Нетаняху е толкова отслабен, някои казаха, че една минута след края на горещата война той ще бъде премахнат. Махмуд Абас, с когото Макрон ще се види така лидера на палестинската автономия, е практически цар без царство. Виждате йорданския крал колко е притеснен поради вътрешни проблеми. Ал-Сиси, египетския президент, да не говорим за Иран. Как тогава е възможно да се водят преговори? Да не говорим за Путин. Аз затова ви казах, че нямам оптимистичен вариант, който да предложа тая вечер. Това, което имах повод да кажа веднага след събитията от 7 октомври, е, че единството, което можем да направим, е с здрав разум да разделим Хамас от палестинските
граждани, от палестинците и съответно Нетаняху от, аз ще кажа, държавата Израел, защото тя е познавала и други периоди в своето развитие. Дори не е само проблема Нетаняху, крайните еврейски... Точно така, да. Десни лидери, които фактически го подклаждат поведението на Нетаняху. И докато някак не бъдат изолирани тези крайности, няма как да се стъпи на някаква поне сходна, приближена платформа за възможно ли е разговори. Това? Как да изкараш терористите на Хамас от Газа? Как да изкараш екстремистите в израелското управление? Затова смятам, че Израел, независимо от всички усилия, Израел няма да се откаже от целта си да неутрализира, използвам мека дума, да прочисти, да разоръжи, да демилитаризира Хамас сам по себе си, което обаче на практика означава цялата територия на Газа, дотолкова доколкото Хамас фактически се... Той като пиявица, той се... бил в всеки квадратен метър земя на Газа. Тоест израелците да влязат отново там, откъдето излязоха. Те излязоха оттам. Аз мисля, че те нямат това желание. Това даже беше казано от един от техните военни ръководители, че Израел искат, напротив, искат да се отдели от Газа. Той не иска повече да носи каквато и да било отговорност от Газа. Мисля си, че единствен такъв ход може би бил, но отново трябва да има доброволци. Отново трябва да има хора, които са готови да заложат политическа кариера и бъдеще. Ако се договори нещо като международен, докато ще го нарека консорциум, защото не ми идва друга по-добра дума, но такава група, разбира се, не квартета. Квартета вече е изхабена форма. Но във всички случаи да се организира някакъв такъв съвет, борд, състав, който да може да ги държи раздалечени в някакво... Кой трябва да направи това? Защото, бъдеще. Вижте, от една страна имаме, за Китай дори не говорим, но Русия, Иран, Хамас, Хизбула. От друга страна е Западът и Израел, който така също е, не е. Така е. Кой може да бъде в един такъв борд, както ви казвате? Бедата е, че и ООН е силно отслабена вече като организация и тя не може да бъде така ефективна, както е бивала в миналото. И аз затова говоря за здрав разум. Струва ми се, че самите организации, няма да се намесват по никакъв начин, имам предвид НАТО, никога няма да се намеси пряко, отделните държави ще подпомагат Израел, действително. И да, аз казвам Израел направо, защото такива са и заявки на държавите за помощ и защото нападнатата държава е Израел. Значи, вижте, иска ми се да не забравяме, че касапницата, тя беше извършена от Хамас срещу Израел. И то в момент, в който имаше някакво успокоение, че едва ли не се постига в модус вивенди между двете страни, Израел и Газа. Така че отмъщението на Израел, то е тежко, то е вероятно несъразмерно, води до жертви, но то е неизбежно. Тоест, би следвало да има съвет на мъдреци. Не намирам сигурно най-точната фраза или по-скоро най-точната форма, която трябва да влезе в действие. Но трябва да бъдат представени съседните държави, задължително трябва да бъдат представени основните сили. Да, уви, трябва да включим там и Русия, защото без Русия ние нямаме пътища към повечето от съседните държави. Защото голландските възвишения са там. Точно Сирия, така. Да. Сирия, за това говорим. Само така го виждам и то няма да е нито бързо, нито лесно. Тревогата ми е, че Израел няма да приеме, да вземе поза на победена страна. Нали разбирате, че ако Израел спре да се защищава, ще кажа, защото Хамас продължава да хвърля ракети безразборно, над 400 ракети, които са с неясна цел дори, но удрят по обекти. Израел няма да спре това действие, докато по някакъв начин не бъде неутрализиран Хамас военно. Байдън постигна успех. Защото все пак това е успех, че задържа за сега Нетаняху и отвориха, отвориха Рафах. По-интересно е, какво очаквате, дали това ще му помогне за изборите? Вижте, и този успех, и той не е успех, от който се нуждаем всички ние. Това е временно задържане на събитията. Това опитват да направят и европейските лидери. Така че усилието е колективно, усилието е общо. Вижте, аз нямам спомен
президентски избори в САЩ да са били така тежко затиснати от международни кризи. Което американците не обичат. Не само те, те не го разбират това. Говоря за американските избиратели. Това ги сварва, това ги смущава, това ги поставя в някаква абсолютно непривична обстановка. А истината е, че имаме две абсолютно безпрецедентни войни. Две поколения не помнят такива кръвопролития. Има ли опасност за американската помощ за Украина и за Израел, което сега е пакетирана? Да, тя е пакетирана. Тя, точно така. И това беше разумният ход. Сега няма как да бъде отказана помощ на Израел в който и да било американски орган. Говоря за Белия дом, независимо кой го обитава, или Американския конгрес. Връзката с Израел, тя е много, много, много плътна и много пъпна връв едва ли не, толкова доколкото има едно многобройно еврейско население в Съединените щати. В Съединените щати са приютили толкова хора, избягали, оцелели от Холокоста. Много силни организации еврейски има, които работят на територията на Съединените щати, които са мощни икономически и политически фактори. Така че по отношение на Израел няма да има никакво раздвояване или разцепване на... По отношение на Украина? По отношение на Украина може да има усилия да се свие помощта. Но смятам, че начина по който Байдън върза двете кризи, двете войни, всъщност е основанието, мотива по силата на който ще се търси продължаване на помощта за Украина. Да, те са еднакви като симптоматика, двете войни, но разбира се, тази в Близкия изток не ми отговорихте повече... за изборите. За изборите, това почнах да ви казвам, че те потънаха някъде. Минаха някакви дебати между кандидатите. Никой не говори, да. Внимание, никой не говори за това. Оставям на страна и друго, че те бяха едни общо взето не най-така представителни дебати. Там нямаше какво да се извлече, което светът да види, да чуе и да разсъждава вече по-нататък. Вижте, докато не се избере спикер на камерата на представителите, аз се опасявам, че няма да чуем повече за текущите кампании, защото календара си върви. Той си имате изборния отмерва си предизборния календар. Накрая. Но трябва да се преодолее този първи много-много тежък период за войната в Близкия изток, за да можем да обърнем поглед и към изборите в САЩ. Тези избори в Съединените щати се следят много внимателно от Делян Пеевски и Бойко Борисов, които станаха първи евроатлантици. Какво им е казано на тях? Аз мисля, че няма нужда нещо да им е казано. Смятам, че тенденциите в света са достатъчно красноречиви. Очевидно е, че не е печелившо това, което беше възможното много години наред, да се произнасят верните изречения в правилната посока, а пък решенията, които се взимат, те ще са ето Лукойл. Вие разбирате ли, това е такова унижение за държавата. Десетилетия тя да не смее да си прибере дължимите пари, за които са наши пари. И това върви от едно правителство към следващо, последните повече от 10 години. И се събуждаме едно и също. И изведнъж се очудваме и казваме, то така било. Ами, ние забравихме Ало Ваньо, забравихме тази внезапна смърт на Ваньо Танов. Което беше свързано с измервателните уреди. Точно така, на Лукойл. Така че това е една много тежка... Но знаете ли, много тежка тема е, защото удря по способностите на нацията, до капацитета на нацията. Но аз си мисля, че ако има нещо, което да носи позитив, колкото и иронично да звучи това определение на войната на Русия срещу Украина, това е, че се раздрусаха се пластовете. Недрата вече се отвориха и почват да излизат. Ами ето четем Петю Еврото, който е обвинен от прокурор, който сега пък самия прокурор обвинен. Случват се събития, така че евроатлантиците, за съжаление, ще трябва да си изпият пълната чаша на отговорности, и това ще се случи.